нали, аз съм Юлев. И продължаваме след следващия епизод на Емералд. Епизода... Обирам чеките семена, когато се направя къща. И тим. Започваме с другия епизод. Исках само да проверя. И вече искам да почна да копая на кирка. И искам малко те повече да направя някакви неща, но ще ги направим. Спокойно. И ти. Че имаме да копаем. И ти. Минеш канапа? Да, ще търсим. О, да, иначе аз няма хора да там. Защото там имаше едно нещо. Пак, интернет. Никой нещо не е видял. Никой. Аз съм ходил при него и умрях един път. Без да искам войнаца. Ай. Ти. Тук няма да се нещо. Ако чувате нещо, това е телевизора. Тук ме рапират. Не ще казвам, да рапират. Ари бе, къче са. И да, войнаци, мисля за Коледа май ще ми купуват един джойстик. И е такъв за слава тук. Ама когато донесат, ще го снимам и пак ще го пратя и само с него ще играя на Майнкрафт. Много добър. От втория път го минах. И няма с кой да играя. Но ще видим с кой. Ще ви пратя някой играта и ще играем заедно с него. И аз ще снимам. И в този сървър пак ще му дам някои неща. И те. Май става нощта. Ти. Ей, хубаво място за спане. Аре бе, човеки. И само че с блокирката я лягаме. Спим. Аре, лягаме. Не, ще бъдам са. Чая си. Айде, се облегна. Ако чуете по-силно, то слегнах по кино, там е леглото по телевизора. Заради реклама. Човеки.
Уф, забрал съм с... Чакай малко. Новият плаг Френчи в Експрес идва с блясъци и аксесуари. Останалите пони се продават отделно. Попитай родител за апликация. Не знам къде. Там ще се крафтна. Къде ще? Ще си смонтира. Дървото се бъде. Абе. Що първо направя лесно? Всичките само за себе си. И ще запази за себе си всичките играчки хумнителност, които има в него, като Луиджи, Силвестър, Даз. Финети Дипс и Стикс. Не ги споделяш с никого. С новата колекция кукли Дисни принцеси можеш да си креативна като Рапунцел, смела като Бела, и любопитна като Ариел. Сега можеш да Гледай как става моето. колекция принцеси Дисни Вот един меч скрафтим. Вот е. Вот. Той. Лопата виждате някъде? Ето. Нещата си. Мина! Падна. Много да мина ще следващия епизод. Хора. Аз се част на трактор. Си правим. Зато и за кошкая. Ще видите. Лак. Добро. Година на поразителен технологичен Много мила. Защо са ви хиляди приятели човеци от 2015, като можете да имате приятел робот? Сте виждал до сега изкуствен интелект, той ще бъде най-добрият ви приятел с изчислен екзоскелет и силата на една доста добра прахосмокачка. Ей, много сладък! Не, вижте го! Искнете! Гледайте чисто новите андроиди всяка събота и неделя сутрин от 10 часа по Disney Channel. Какво щяхте да направите, ако сте професионален геймър, но си счупите палеца? Върнат ви в гимназията и целият ви живот... Има някакси, аз и сега ще идвам, аз и сега ще дойда. И аз и сега идвам. И сега. Гледайте новия сериал Наръчник на геймъра за почти всичко, всеки уикенд до 9 часа по Disney Channel. Аз се върна след. Да видим колко се е спекало. Къде са това?
Какво правя, аз не знам. Аз как бих могла да знам, изглеждаш истински. Ми дава павилиона му в мола, за да продавам от моите специални тишърти. Масачузетс е за диви. Кой би си я купил? Аз си имам разгледана братовчетка от Масачузетс. Голяма е принцеса. Нищо лично. Ариве. Ще дойде ми най-добрата идея какво да правим този световец. Менете това ще от този. Много да ви хареса. Чао, чао. Слушайте лайк. Много да ви е харесал. Чао, чао.